Привет на всички с Слънце, Луна или Асцендент в Риби. Честита нова година, Риби! Бъдете живи и здрави и нека сега да разгледаме какво ви очаква в финансов план тази година. 2026 за вас е година, която е силно фокусирана върху темите за пари, стойност и материална стабилност. През първата половина на годината Юпитер се намира в Рак в петия ви дом, като ви носи финансови възможности чрез творчество, таланти и смели креативни решения, които могат да превърнат творческите ви хобита в реални доходи. От 29 юни Юпитер ще влезе в Лъв и, преминавайки в шестия ви дом, ще ви насочи към търсене на по-стабилна работа, по-добра служебна среда и по-подредена структура, която да ви носи по-сигурни приходи. Много риби ще подобрят условията си на работа и ще усетят, че усилията им се отплащат. Най-важната тема на годината за вас започва още от февруари, когато Сатурн и Нептун влизат в Овен и попадат директно в домът, който е отговорен именно за парите, а именно втори дом. Очаква ви дълбока трансформация в темите за доходите, личната стойност и финансовата независимост. Това ще е дълъг период, в който ще се налага да взимате много сериозни и добре обмислени финансови решения, в противен случай животът ще ви принуждава да го направите. От 26 април Уран влиза в Близнаци и, попадайки в четвъртия ви дом, може да донесе внезапни промени, свързани с имоти, семейството ви, домът ви. Някои от вас може да се преместят да живеят на друго място, да решат да купят или продадат имот или земя, или пък просто да инвестират пари в ремонт на жилището си. Ретроградният Меркурий през март, юли и ноември предупреждава да не действате импулсивно с пари и договори, особено когато емоциите играят роля. От октомври до средата на ноември Венера ще бъде ретроградна, като тогава е изключително важно да внимавате да не смесвате чувства и финанси, тъй като резултатите могат да навредят доста на джоба ви. Най-голям успех през тази година ще постигнете, когато спрете да се подценявате и започнете да изисквате стойност и уважение към труда си. Риби, това беше вашата финансова астропрогноза за годината. Благодарим ви много за гледането и ви пожелаваме успешна и приятна седмица!